Ейте видео. Госпожа. Госпожа. Какво беше? Ага. Какво пише? Аз не знам каква съм много неориентирана още. Какво правиш? Виж, имам USB кабелче. Имам едно нещо специално за тебе. Чакай ти го покажа. Виж, харесва ли ти остичкото? Това. Не. Това. Така. Така, с това. Не го прави, няма да го правиш. И аз няма да го правя. Искаш да ти кажа нещо? Аз съм много изпръщала пъркано от качалка. Да. И в момента ти правя едно много секси, импровизирано видео, на което дори не изглеждам добре. Якото ми е мръсното, много съм такава. И косата ми е в ужасно състояние. И трябва да го седя с това. И да.